така да се каже, една много добра възможност за нас. Тъй като Бога и без друго дава помненето и забравянето и разбирането направо в сърцето, ако е доволен от усилията, които ще положим, за да разберем творението, може и да разберем нещо. Не бих казала, че аз, нали, която бих говорила пред вас за тези неща, ги разбирам отлично и мога да направя едно материално творение и някои други неща. Не, не мога. Даже семпли неща понякога не мога да направя. И убедила съм се много пъти, че това не е правилно, което казват в една поговорка или там каквото иде българите, че лозето не иска молитва, а мутика. Определено съм на мнение, че всичко иска молитва. Ако няма молитва, ще бъде трудно. Тъй като разбрахме миналия път, че много полубогове участват в най-дребните ни движения. Дори това да мигнем с клепач ще иска много работа от много полубогове. Така че определено молитвата ще бъде ценна, за да разберем нещо. И така имаме някои основни понятия, които бихме разгледали в творението, така нареченото, като махат татва, фалшивото его, вече сме говорили, аханкара, умът, манас, интелигентността, буди и сетивата за получаване на знания, генендрия, сетивните обекти, индриарта. И още някои други неща, които ще влязат в следващата част на творението, тъй като то е голямо творение и иска поне два пъти да му се посветим. И сега бих ви попитала в самото начало, според мен, един много важен въпрос. Защо според вас съществува материалния свят? Ще се радвам всички да ми дадете какъвто обичате отговор. За да ни даде възможност да се усъвършенстваме, като ни покаже по-лошата част от нас и ни помогне да тези качества да ги надградим към по-добри. С една дума според тебе, за да ни прави по-добри. Ами, сблъсквайки се с нашите лоши черти, посредством материалните, примерно, изкушения, да ни помогне да ги преодолеем и да открием истинската си същност. Защото както много неща в живота, ако не познаваш лошото, не може да оцениш, да видиш и да се стремиш към хубавото. Добре. Предлагам първо да чуем всички отговори и после да ги обсъдим. Може ли да подавам на микрофона? О, разбира се, че може. Ще ти разобщи това. Добре. Според мен материалният свят е създаден за да, за да е пълна картината. Защото по този начин Бог показва, че още всемогъщ смисъл, освен че е създал духовния свят и е създал и материални. Ама естествено днес ще разберем най-добре. Нещо в тази посока си мисля. Супер. Добре. Аз понеже съм малко така повлиян от всичко, което съм чел, реално погледнато това, което съм разбрал е, че основната причина за създаването на материалния свят е следствие на желанието на живите същества и в случая на индивидуалните души да се наслаждават независимо от Бога, т.е. те да бъдат в ролята на контролер. И аз си го представям, нали, и мисля, че имаше и такова доста точно описание от Шрила Прабхупад, че това е един затвор, където просто да си излежим присъдата, така да го наречем. А от друга страна, нали, като игрална площадка, където като едни непослушни деца, нали, просто да си се наиграем, докато ни омръзне и в крайна сметка решим, че е време да се връщаме там, където ни е изначалното положение. За мен е много приятна тази концепция, която аз много обичам, как Поруша започва да гледа прокрити,
и гоните излизат от равновесие, материалната природа се събужда, започва да твори форми на живот, форми на съществуване и ние като някакви творения по образ и подобие на Бога се появяваме с някаква цел и някаква идея, че няма как да излезем от мая, ако не сме в материалния свят. Според мен това е някакъв замисъл, ако би могло така да се каже, но всичко много красиво. Добре. Имаме голяма палитра вече от мнения защо съществува материалния свят. Чудесно. Бих казала, че всички в някаква степен посочихте някои страни на това защо съществува материалния свят. Това, което мога единствено да допълня, е, че връзките, които създаваме помежду си, изграждат Вселената всъщност. Предварително я изграждат. И те са като едни златни нишки между всички нас във времето и пространството, тъй като си имаме доста от много време на сам взаимодействие. Имаме си най-различни неща. Някой бил майка, на друг баща, на трети. Този убил този, онзи обичал онзи, тези не успели да се оженят, другите не знам какво не успели, тези искали тези деца да се родят в тяхното семейство, тия деца искали завинаги да не видят тия родители и кой знае още какво. И всички тия златни нишки преплетени по този невероятен начин, по време и в пространство, създават тази материална вселена, която съществува всъщност заради нас. Понеже ние искаме това. И продължаваме да си я правим и за бъдеще, защото продължаваме да искаме най-различни неща. И много често хората дори не си дават сметка всъщност колко това е сериозно. Просто да кажеш на съседа отсреща едни нето там приятни думи, означава, че ние вече сме си направили карма и съвместно съществуване за следващия път. А ако повече неща му кажеш или повечко неща направиш, или го правиш всеки ден за известно време, или го направиш веднъж, ама седно много пъти, тогава нещата стават още по-сериозно. И това не е с цел да се изплашим до смърт сега какво сме си направили. Това е с цел да се опитаме да спрем да го правим и да правим други неща. И да си направим друго бъдеще. Защото си го правим само ние, така или иначе. Чудесно! А отговаряйки на този въпрос, мисля, че добре стартирахме. А сега ще ви помоля да си представите това, което аз бих говорила. Затворете очи и не заспивайте. Това ще бъде ценно, ако останете будни. Все пак са затворени очи. Сега си представете огромно, напълно необятно духовно небе. Това означава отвъд материята. И то е красиво, светло, тихо, прекрасно място, което всеки един всъщност търси отдавна. Не знае много добре как изглежда, но до голяма степен чувството е много приятно и в някаква степен познато. Също така си представете Махавишну, който е най-красивото същество, което изобщо човек някога може да си представи. Как създава причинния океан, ляга в него и в тази малка част от Брахма-джьоти, това духовно небе, където има такъв един така наречен облак от материя, всъщност той започва да сънува нашето съществуване. И дишвайки и издишвайки, всъщност той вдишва и издишва вселените, като едни големи, красиви балончета, в които се намира всичко съществуващо. Някои неща са ни познати, други не.
тези вселени всъщност са един такъв безкраен брой и непрекъснато влизат и излизат от него. Той спи, много красиво се усмихва и когато този звук от поглъщането и издишването на вселените се чува, всъщност това е този невероятен звук Ом, който изпълва цялото мироздание и всяка една вселена. И това е, както в самото начало ви казах, напълно невероятно и отвъд нашите представи състояние. И сега ви предлагам, леко да излезете вече оттам и да се дойдете тук. Хареса ли ви как изглежда това? Накрая ще го видим. Взела съм две картинки, на които да ви го покажа, след като си поговорим малко. Звучи супер мистично и като приказка. И нали, много хора биха могли да кажат, ами вие сте си избрали тия неща да ги вярвате, то си е ваша работа. И естествено, нали, ние можем също да им кажем, и вие сте си избрали някои неща да вярвате, и те също са си ваша работа. И бих казала, също трудно биха могли да бъдат доказани по метода, който всички българи харесват, око да види, ръка да пипне. Така че сме квит в този смисъл. Както те, така и ние. И всеки има право на съществуване, нали? Затова е и така разнообразна материалната вселена, в която живеем. Така че, както започнах от самото начало, материалната природа бива в латентно състояние, което е неутрално или когато гуните не се борят за надмощие, както каза ти. Имаме съвкупната материя в форма на прадан. Или това означава, че там се намират всички материали, за да бъде създадено цялото това мироздание, но те са напълно инертни. И за да може да се създаде и Бога да направи всичко това, се налага те да бъдат активирани. И както казахме, това се случва в един момент, когато Махавишну, чрез формата му на Шива, поглежда материалната енергия. Това си представете колко мистично също е. И така я оплажда с живите същества. Напълно невероятно. И така тя преминава от пасивно състояние прадан в активно състояние или махататва, така наречено. И затова махататва всъщност представлява всичко, от което можем да направим материалния свят, ако бяхме Бога. И вече в активно състояние, така че да може това да се случи. Много е трудно човек да обеме целият този материал и да си представи какво всъщност е махататва. Това са всички възможни материални елементи, които предполагат всички възможни комбинации, което е далеч отвъд нашите възможности. Да го разберем. Това не значи, че не трябва да се опитаме да изучаваме тази философия. В никакъв случай Бога, както говорихме, когато е доволен от нашите усилия, ще ни даде разбиране в сърцето. Така че да бъдем удовлетворени. И естествено, винаги може да ме прекъснете с въпроси на всеки един етап. Да се надяваме, че ще мога да ви отговоря. Тази форма на Вишну, наречена Гарбхудакашай Вишну, експандира от Маха Вишну и влиза във всяка вселена, която е създадена с това вдишване и издишване. Имайте предвид, че времето за едно вдишване и издишване е просто безкрайно от наша гледна точка. Още не знам дали нашата гледна точка може по някакъв начин да бъде свързана, но така да кажем, с цел изучаване. Гледна точица. Нашата гледна точица със сигурност. Много правилно казано. Добре, човек трябва да си знае мястото. Бяха някакви трилиона. Така, да не намесваме много цифри и такива неща, защото аз не съм много по тази част и не съм се подготвила за такива математически задълбочености.
Но това, което можем да кажем със сигурност е, че карпата каша и вишно е също такава изключително красива форма. Той ляга на дъното на всяка вселена върху Ананта Шеша Нага, или това е тази огромна, изключително красива змия с много качулки. Виждали сте и тия картинки. И от неговия пъп всъщност израства лотосов цвят, върху който се ражда Брама, без участието на майка. Има само баща. И затова се казва и Гарпата Кашай. Така че всъщност Брама, първото живо същество, което е вторичен създател на Вселената, по този начин напълно мистично се появява върху този лотос. И за да може да сътвори Вселената, всъщност се налага да направи доста отречения. Тъй като Вселената е изпълнена с абсолютен мрак, когато то се появява, и съществото, въпреки че Брама имам предвид, е изградено тялото му от интелигентност, то има нужда от някакво ръководство и не знае какво да прави. И тогава Бога му съобщава в сърцето, че трябва да направи отречение. Което всъщност трябва да ни наведе на мисълта, че ако и не искаме нещо да правим в този свят, най-добре е да минем през отречения и молитви. За молитвата вече говорихме, сега идват отреченията. Защото, ако не сме забелязали все още, не е някое забавление това съществуване. Така, не е някой купон, искам да кажа. Или дори понякога да е купон, не за кратко. Главно не е. Така че отречения и молитва винаги са една много добра рецепта за съществуване. Така че Бог Брама, след като научава, че трябва да извърши някои отречения, всъщност се подлага на тях, за да може да, нали, да осъществи това вторично сътворение. Така че да има телата, формите и да ги изпълни с това, което трябва да съдържат. Тъй като Бога сам по себе си или не се занимава лично с тези материални дела. Както сме научили от писанията, той само се забавлява на Голока Вриндаван. И неговите енергии и подчинени велики същества в Вселената всъщност вършат това. За да може той да се забавлява. Което и аз, както и предполагам, вие мислите, че е най-добрия вариант за един бог. Защото според мене, а и вероятно според всички вас, Бог би трябвало да прави каквото си поиска, а не да ходи на работа. Да създава вселени, да създава други неща, да се мъчи с някакви хора, те да имат някакви желания и въобще, претенции. Нали, претенции, после понеже са извършили много глупости, да ги наказва и въобще да върши толкова много работа горкия, да не може да се забавля. Така че, естествено, той се погрижил, както за нас, така и за всичко стана. И всяка една вселена всъщност е сътворена по този начин. Имаме най-различни брама, някои с толкова много глави, че всъщност като ходят да изглежда, че имат гроздове. Това е невероятно. Абсолютно прилича на фентази романче. Но не бива да гледаме по този начин. Това е сериозно нещо. И колкото и да не ни е ясно, е, не изглежда странно. Така стоят нещата. И разбира се, творението се осъществява винаги по този начин, тъй като, нали, това е някакви цикли, когато издиша Вишно, всичко се сътворява прекрасно и веднага. Просто всичко се населва с хора, населява с хора и с други същества и всичко започва да работи отлично, защото това е Бога все пак, когато той създава нещо, всичко е перфектно. Това не сме ние, които да направим едни неща, които не могат едно или друго.
и да трябват хиляди поправки, нали, начини някой да се измисля, че нещо да работи. Не, при него всичко потръгва веднага и то е идеално. Всички неща пасват, всичко супер. Да, но всъщност той прави това, за да улесни възможността, наклонностите на различните живи същества да се осъществят, да имат възможност да се осъществят. Всъщност прави цялото това огромно творение, огромно е много семпла дума, заради нас. Това е невероятно. Защото ние искаме да се насъждаваме отделно от него и то няма такова място. Нали? Той е навсякъде и е всичко. И той ни създава такова място, в което да имаме впечатлението, че се наслаждаваме отделно от него. И да се направи, че го няма там, така че да не би да ни попречи на нашето забавление. Да не би да разберем случайно, че има Бог. И въобще всичко е изчислено перфектно. Така че всеки от нас да се наслаждава както иска. Някой... Правило не е като Луна парк. Да, може да се каже. Луна парк. Което проче за мен е нещо много страшно. Аз веднъж отидох и имах неблагоразумието. Не веднъж, два пъти. Един път се качих на едно нещо, което казват паратропер, което те върти, те издига. Това беше абсурд. И а другия път се качих на нещо, на което казаха гондола. Mm-hmm. Боже мой! Втория път едни хора след много време разбрах, че ми крещат в лицето. И разбрах, че всъщност стискам със всичко сила едно желязо и не мога да ме откопчат от там, защото трябва да стана, за да се качат други хора. Няма такъв страх и ужас просто. Така че за някой това е голямо забавление, но за други не е. И трябва да ви кажа, че точно така се случва в материалния свят. Хората са различни и не всичко има еднакъв ефект върху тях. Така, от Махататва произлизат най-различни елементи, такива като фалшивото его, сега аханкара, както се нарича на санскрит. Говорили сме вече за него някои неща, но не си представяйте фалшивото его просто като нещо, което ние имаме. Всъщност, в материалния свят фалшивото его е навсякъде. За да може всичко и всички така да се отъждествяват фалшиво с материята. И за да няма съмнение за всички, че ние сме материя. За да не би някой да се обърка, че е душа. И повечето хора си мислят, че може би ние имаме душа. А кои сме ние и как така имаме душа? Всъщност ние сме душата, която за съжаление е затворена в това материално тяло. И ето това всъщност е фалшивото его. То ни кара да си мислим абсурдни неща. Като, например, това, че ние имаме душа. Ако и сме ние, че да имаме душа. Невероятно на факта. И всъщност, както и нали, по-късно ще говорим за тези сетива, които ни помагат да получим някаква информация от забикалящата ни среда. Всъщност те ни дават възможност да получим една много скъдна информация за забикалящата среда. И понеже ние сме сами по себе си слабо взискателни, много не се интересуваме, че не сме получили по-сериозна информация. А някои от нас са толкова слабо взискателни, че те направо почти не се интересуват да получат информация. И всъщност това са една много голяма част от живите същества. И дори обаче да искат да получат информация, сме видели, че нашите сетива са така устроени, че те много малко информация дават. Но много животни, знаете, сетивата дават много повече информация. И те са супер много по-пригодни от нас изобщо да живеят в този материален свят. Докато ние много малко виждаме и като минем една възраст, вече се нуждаеме от 5-6 чифта очила. Близо, далече, за работа, за това, за компютър, за друго. Това е невероятно. И нали, аз някой път като си ги сложа и трите чифта и си търся някой от тях и всички са ми на главата. Нали? Просто е вече абсурд. И да, толкова за нашите сетива. В смисъл, наистина сме доста изгубени в това време и пространство.
И човек, когато е по-млад, иначе много завиждам на всички, които са по-млади. Не е така, защото те първи пръстят много неща, които не винаги са прекрасни. Но докато човек е млад, той не се притеснява твърде много от 3-4 чифта очила, че ще има след цяла вечност. Тази вечност обаче минава ето така и ето ни с 3 чифта очила, колко хубаво. Да, така че този материален свят не е много, знаете, добре настроен към тези, които го ползват, така да кажем. Така че фалшивото его всъщност е една огромна обвивка около нашата материална вселена. И както казва Бхагавад Гита, много трудно е да бъде преодоляно, даже невъзможно, ако човек не се отдаде на Върховния, така че той да му се разкрие в такава степен, в каквато сме се отдали, ние няма шанс да преодолеем това. И това може да се види много същества в Вселената всъщност. Даже нямат и представа, че могат да преодолеят по някакъв начин фалшивото его, което ги затваря, така да кажем, като в затвор. И си спомням, като съм била по-млада, някога преди 1 000 000 години, съм гледала един филм, няма да се сета как се казва, но ми направи впечатление, че той нямаше нормален декор, а някакви неща бяха нарисувани, маркирани къде се намират. Така. Да, в един... на една сцена целия филм. Може би да. Не си спомням много подробности, но си спомням, че ми направи... Да, направи ми впечатление, че всъщност ние така живеем в материалния свят. Реално погледнато всичко е един такъв маркиран декор и на нас не изглежда по определен начин заради това фалшиво его, което е навсякъде. И човек си мисли, че е супер свободен и вижда едни прекрасни неща и така и така. Да, има и прекрасни неща, защото Бога ги прави и всичко, което той направи, прекрасно със сигурност. Както съм чувала да се казва, че залезите, например, са толкова красиви, че и най-добрият художник, кой аз или ти си мислим, например, че сме много добри художници, дори ние не можем да го нарисуваме както трябва. И, нали, се казва, даже и много боя да слагат отгоре, да стане супер релефно и да си мисля, че това ще го направи, нали, залеза като истински, няма да стане. Така че има тези красиви неща, тъй като това е божествена енергия. Нали? Не можем да се отнасяме пренебрежително. Но факт, този декор, който получаваме, е едно, знаете, такова отражение на духовния свят, което толкова изкривено, както във вода, която се отразява. Изглежда красиво, но ако човек се опита да има взаимоотношения с декора във водата, ще му бъде трудно да се ориентира. Кое къде е? Ще следват доста психически проблеми, бих казала, ако това е начина. Така че фалшивото его всъщност доста обърква работата. Това му е работата. И ако човек дори не се опита да излезе отвъд, тогава няма как да разбере. Да разбере въобще за какво става дума. Същото е и с ума, манас. Всъщност ние си мислим, че той много ни помага. Да, би могло, има вариант да ни помага, но много често това не е така. Той не ни помага всъщност винаги. И защо? Защото обича да е самостоятелен и то е това сетиво, което събира цялата информация, каквато и да е тя, от несъвършените ни сетива. И ние поднася така, че да ни изглеждат тези декори, които, нали, иначе са някакви маркирани неща, да ни изглеждат много добре, всичко обемно, красиво, да няма... да не накъсва картината, както се казва, и звука да й пасва. Всичко е много добре направено, за да изглежда както трябва. Но, всъщност, нашия ум никога не ни поднася
информацията, така както ние си представяме, че тя е директна и неподправена. Няма такова нещо. Ние няма как дори да проверим дали ни казва истината, например, за това какво виждаме. Защото нашите очи сами по себе си са съвършени сетива. Много хубав орган. Ако ги разгледате, те наистина са направени съвършено. Обаче, ума никога няма да ви каже дали виждате неща, които той не познава. Например, както той не познава как изглеждат духовете, зато, нали, никой няма да ви каже, че има духове около вас. А всъщност те са повече от нас, според сведенията във ведическите писания. Така че това е, например, една информация, която е спестена. По този начин ума ни е спестил много други неща. Както казват хората, когато Кортес отишъл да избие по особено мъчителен начин тези нещастни същества в Америка и да им вземе златото, защото това е много важно, изглежда, за човешкия род. И тези хорица там въобще не видяли корабите. Огромните, това е огромна армада, нали, знаете, Кортес какво е притежавал. Въобще, чак в последния момент, като взели да следат едни хора при тях и да им правят едни ужасни неща, тогава разбрали какво се случва. Защо? Защото ума изключва неща, които не познава. Просто ги изключва. Той е такъв, както казват нашите съседи от Северна Македония, които са на юг. Ума не иска да се замара много. Така че той намира едни бързи разрешения, без много да се замара, и като не познава нещо, просто го изключва. Така че да знаете, всички неща, които не познаваме наоколо си, са ни спестени. И на практика леко се опорочава това разбиране, че получаваме директна картина и, нали, всичко, което виждаме, това разбираме. Не, не. Далеч не. И така де, вече сме говорили, че сме склонни да изпадаме в илюзия по много начин, заблуждаваме другите също, даже без да искаме. Така че това е една от причините. Тъй като ние си мислим, че ни е кристално ясно и че е точно така, но всъщност ни най-малко. И затова човек трябва винаги да има едно ум. Както сме чули, не трябва да вярваме на себе си, а на гуру, Шастра и Садо. Гуру е духовният учител, Шастра са писанията, в които описана тая философия, и Садо са такива велики същества, които изучават философията, следвайки гуру, и я познават. Така че е добре да се допитваме на тях и никога да не вярваме на себе си, защото човек често попада, той винаги е в илюзия, но често попада в голяма илюзия и тогава става страшно. Така че добре е човек да е наясно. Също интелигентността е част от тази махататва. Това са тези обвивки на материалната ни вселена, които са огромни сами по себе си. Интересно е. Много интересно. Зависи, нали, човек какъв тип маталитет има, но специално за мен, освен че особено интересно, е и доста страшно. Лично мене много ме страх от някой такива свръхчовешки неща, които трудно можем да си представим. И интелигентността буди, всъщност би трябвало да ни казва от време на време стоп. Нали, човек се е завтекал според своето фалшиво его, ползвайки този ум, и вече си мисли, че нещата ще станат скоро точно както трябва. Обаче би трябвало тогава интелигентността в един момент да ни каже момент, тъй като ума главно, той преценява нещо става ли за сетивно наслаждение или не. Това са двата варианта. И ползва мозъка, този орган, така да се каже, така че неговата енергия умствена да има къде да се настани и да притежава добри възможности да вади там от чекмеджетата каквото трябва от хиляди животи, милиони и милиарди назад, тъй като живеем от наша гледна точка вечно в тая материя. Имаме много преживяване, много неща складирани по ничек меджета. И разбира се, както сами знаете, използваме 3-4% от мозъка. А пък едни, нали, същества, които са ултра-мега, те ползват 8-9
и така. Така че той на практика за нас е леко е табу. Така леко е затворен този мозък. И може би за добро. Щом Бог ви казва, значи така. Нямаме достъп до тази ушки наша информация. Няма как да се стигне. Така че интелигентността е добре да се включва и да ни казва кога вече отиване на където трябва работата. Сега, разбира се, тя може да направи това, ако притежава информация, ако познава това знание. Защото иначе няма как да разбере, че нещо не е както трябва. Например, ако живото същество е попаднало в така пълничко тяло и явно така ще бъде. Това е тялото. Да най-много да стане по-пълничко. Обаче много обича сладолед. И сега, какво ще правим? Идва вечерта, време за забавление. Всички усетива се отварят и настрят. И какво? Искаме сладолед. Обаче не е добре. Такъв пълничък човечец, ако изяжда всяка вечер по един голям сладолед, съвсем скоро нещата ще станат опасни. И ще трябва да го вкарват с кран през неговия прозорец. Защото трябва да може да мине през вратата. Или едно, да, така, в двете посоки. И тогава би трябвало, понеже ума няма нищо да каже друго, освен супер, сладоледа става за наслаждение, давай. Но интелигентността би трябвало да се включи да му каже, чакай сега. Дай малко. Успокоиме нещата. Дай да вкараме разум някакси в ежедневието. Да има камъните на делника, да могат да построят нашите кули на въображението. Все пак да има връзка между двете. И човек би трябвало да се вслуша. Но много често ума наделява. Той, така да се каже, пари раздраво интелигентността. Тя застава на коленца въгъла. И приключваме до там. И човек яде по 1 кило сладолед всяка вечер. И скоро вече се знае, че той няма да мърда никога, никъде. Така си избрал. Това ще направи ума. Тъй като ние не сме по никакъв начин със желание да се противопоставим, а напротив, понеже материята е така устроена, че иска чрез една такава деградация да се разпадне напълно на части, които не могат да се разпаднат повече. И не се очаква от нас, ако нали, не се противопоставим на това, да извършим някакъв духовен напредък. Точно обратното. Можем да видим, много хора не се чувстват добре, но и нищо не правят, така че състоянието е доста безнадежно. И от това, което до сега обсъдихме, така да кажа, можем спокойно да потвърдим Бхагавад Гита 9.8. Целият космически порядък е под моя власт, казва Бога. По волята ми той се проявява от само себе си, отново и отново. И накрая е унищожаван пак по моята воля. Така че, наистина е отвъд нашето разбиране това, но поне можем да знаем така като схема, горе-долу какво става. Мисля, че сега е момента да ми кажете нещо. Кой какво разбира или иска да пита, или може би има някакво, аз не знам, реализация, рефлекси някакви. Не може да повторим пак отказа от кита. Това, което сега казах. Да. Веднага. Целият космичен порядък е под моя власт. По волята ми той се проявява от само себе си отново и отново. И накрая унищожаван пак по моята воля. Тук става въпрос за вдишванията и издишванията, нали така? Да. Аз просто си опитвам се да напълня чекмеджетата с тази информация, за да мога да я ползвам в обусловеното ми ежедневие. И така да съм малко по-осъзнат, особено за отговорността на интелигентността спрямо ума
и всички наслаждения, които през цялото време той иска да се докопа до тях, как да ги отрегулираме по някакъв начин, за да може да отделим повече време на духовното развитие, а не на сетивните наслаждения. И това за мен е целият урок. Някакси ми дава до тук реализацията, че трябва да наблегна още на точно тези регулиращи принципи, да чета още, за да получавам още и още знания и да ми се повтаря постоянно, докато най-накрая влезе. Защото аз слагам нещо в чекмеджето и след малко идва ума и хваща и ги хвърля на земята. И продължаваме като едни деца непослушни. Остави го там, ще ми трябва после. Няма. И то така, в една разхвърлена стая от толкова много преживявания и случки започна да подреждам. И да си мисля, че съм подредил нещо. До следващото разхвърляне. Някой, ако иска нещо да каже, си мислех. Там? После. Добре, тогава да кажем още 2-3 думи за ума. Защото всъщност ние си мислиме, че някакви неща сме подредили и нещо сме научили и така, но докато не ни се потвърди от писанията, факт, ще бъде трудно. Но не е така, че човек може автоматично, нали, сега аз искам и отутре смятай, ще бъде еди как си. Това е сложна работа, по-скоро е въпрос на реализация. Сега не казвам, че човек непременно трябва да опита, както с тебе говорихме в началото, да знае, че има страдание, за да научи, че има и щастие. Това не е добрият начин според ведите. По-скоро протягаща метода ще отнеме много време. Ние затова и толкова много се раждаме непрестанно, защото няма време в един живот човек всички тия работи, дето иска да ги питне и да ги види и да така нататък, да има някаква директна перцепция. Просто не стига времето така. Затова по-добрият начин е шапта метода, както говорихме в началото. Това е добрият начин да разберем истината, като слушаме от тези, които са видели. И защо? Защото ако тръгнем да изчетем всичко, пак няма време. И също, ако не ти направи някой правилния коментар, ще се изгубиш. Така ли, иначе това е бездна от познание. И ако човек не знае какво прави, просто пада в нея. И няма как да се оправи там. Така че със сигурност тези, които са видели истината, могат да ни я предадат. И това е най-бързия и директен начин. И когато сме близо до такива същества, можем повече да почерпим от тях и можем да се сравним също. Това не е, защото аз да покажа колко съм върха спрямо това издигнато същество, не просто за да видя къде съм. Така че правилно, нали, той ума може да ми казва разни работи, това си е негова работа. Нека. Но докато нямаш реализация, за да можеш наистина да не го слушаш внимателно и да му кажеш и ти, кой ще кара влака, всъщност, че не е той. Няма как. Той ти е на тебе даден, за да го ползваш, за да ти свърши работа, не да те влачи като тези бикове, дето имат халка на носа. Не е идеята това той да прави с тебе. На нещо съвсем друго. Да го използваш като инструмент. Да ти помогне. Да. И това ще стане. Той обича да изучава неща. Той много обича да знае и да покаже, че знае. Това супер много. Сам си ръкопляска. Много му харесва. И затова е добре да му се даде тази възможност. Той като види, че има толкова много книги, нали, всички книги на първо път, със сигурност ще иска да ги прочете. Просто няма. Трябва да му се даде възможност. За ума. Веднага ми каза, като се изгубиш, да пръщам. Да повтарям. Така че той ще хареса това. Ще иска да изучи, много ще му допадне. Даже ако му го направиш интерактивно и в никакъв случай, ако той каже искам да чета, не му кажеш, чакай сега, дай ще правим нещо друго. Ако каже искам да чета, значи веднага почваме. Това е най-добро. И така, той може да стане приятел. Тогава е един услужлив ум. И, нали, ако ти се завърти някоя глупост в главата, той веднага вади чекмеджето, кога бага от гите по това въпрос и това е много приятно. Съществува. Може. Случва се. Аз съм пример за това. Може така. Но
Не винаги. Зависи. Човек избира. Всъщност мантруването много ми помага да се приятелявам с ума си, защото... Браво, щяхме да стигнем до там. Просто, както съм споменавала в някои от разговорите ни, страдам от натрапчиви мисли още от доста години. И всъщност... Същината си, нали, от една страна ясно, че са желание за някакъв контрол или по-скоро страх от загуба на такъв, въпреки че парадоксално ние го нямаме. Но ето, дори разума като се намеси, пак някакси то тук си продължават някакви процеси. А от друга страна, те, нали, представляват някаква повторяемост от едни и същи мисли, които обаче в повечето случаи са вредни и не водят до нищо градивно. Да. И всъщност мантруването много хубаво ги измества, защото да, то е повторяемост пак, но пък води до вече някаква градивност и всъщност това много ми помага да успокоя ума си и да намеря начин, така да се каже, да се сприятеля с него. Супер! Това е най-добрият начин. Той сам по себе си също е смутен в материята. Не, така че не се смущава, нали, само защото е толкова велик и се ръкопляска периодически. Не, той също се смущава. Яко. Но стоп, има нужда и той да се успокои малко, да колираме ситуацията. В един момент вече то става грохотно и много страшно. И затова е мантрата. Хари Кришна Маха мантра е най-добрият вариант за Кали-юга. Тя е юга-дарма. И всеки може сам да пробва и да види. Тогава никой няма да може да му каже, че не работи, ако е пробвал. Затова трябва да пробваме всичко това. Така или иначе сме решени да пробваме какво става в материята. Поне да пробваме нещо, от което ще има файда накрая. Да, така че мантрата, тя си и това означава. Освобождава ума, значи мантра. От манас и траяте. Ум ми е освобождава. Така че идеално, като го освободи малко от всички, от този шум, който е вътре, нон-стоп шум. Да, той вече може по-спокойно от тук на там. Защото дори да ни е приятел, шума пак съществува, нали? И той пак се натоварва нон-стоп шум. Особено както сега, като бяхме в Индия и има един такъв нон-стоп грохотен шум, който дори нищо особено да не става, грохота си продължава, защото това е просто огромна тълпа, която си говори. И това се чува на километри. Къде бе шепнат? 1 милион човека шепнат. Да. Просто... Нямаше концерта метал. Това е, това е, нали? Но дори само тази глъчка от разговора между тези хора, които са една нескончаема върволица от един широк път хора, които са е така. Дори на километри да го слушаш, просто това е сериозно. И в един момент той ум откача. Той не може повече. Иска тишина в някакъв момент. Така че тая тишина може да му осигури мантруването. И мантруването на глас. Защото ако оставим дълбоко вътре, край. Това ще се попие и ще изчезне, защото там има много шум. И така, дори да ни е приятел ума, трябва и ние да се погрижим за него малко, защото и той горкия в един момент. Ще има штрак и край. Да. Така че мантрата е важна. Без нея аз не знам изобщо как съществувах преди да знам за тая мантра. Добре, че имаме късмет. Това е невероятно. Късметли сме. Да, то е отражение материалния свят на духовния, със сигурност. Но такова отражение, което човек трудно може да се оправи. И да, всички търсим духовния свят, факт. Всеки човек е така устроен. Той знае, че има нещо по-хубаво. Затова много неща не му харесват. И той си мисли, че има по-добри варианти. И знае, че ги има, но си мисли, че може да ги намери тук. И затова цялата му концепция всъщност отива по дяволите. Върляцки много труд, като в едни бездънни ями и накрая нищо. Така че човек, ако не е подкован, така да се каже, с това знание, ще бъде трудно.
И ако трябва да довършим за сетивата за придобиване на знание, генендрия, те все пак дават възможност на живото същество да се ориентира. Не така, че нали, напълно сме изолирани. Не. Дават някаква възможност. Добре. Човек винаги да има едно на ум и да знае, че материалният свят, така или иначе, знаеки за съществуването на фалшивото его и като цяло, нали, това, че сме поставени в специфични условия, иллюзорни, не трябва много да си вярва, искам да кажа, и да не се взима много на сериозно. Защото тогава става наистина страшно. Ума може много да измъчи живото същество. Те затова са пълни тези заведения, така да се каже, за такава специфична психическа, психологическа помощ. И вече... Само ако видим и процента на хора с депресивни състояния, да, как е скочил последните години, е брутално. Факт. Значи преди ми пишеха 26-8 годишни хора с някакви такива нарушения. Примерно са в депресия или имат биполярно разстройство или нещо си. В момента ми пишат 16-18. Не знам кога успяха да го правят това нещо. Като пораснеш пред ТикТок. Направо много са бързи. Тия са фури. Кога успяха да си докарат всичко това? Фарат. Така де, не е лесно. Със сигурност. Затова винаги съм се чудила как изобщо оцелях без мантрата. Не знам. Господ е много милостив и, както казваше баба ми, Господ ги пасе кьоравите патки. Така че имали сме късмет. Тия сетива, ужас, ужас. Това са сетиво за звук, допир, за форма, вкус и аромат, нали, които са фините форми на етера, въздуха, огъня, водата и земята. Звучи малко отвлечено, но всъщност някои неща просто се иска човек да ги научи, както са. И етерът е триизмерно пространство, в което съществува всичко във Вселената. На практика от груби до финни елементи, както и радио и телевизионния сигнал и всякакви други сигнали съществуват там. Не съм голям специалист, но съм убедена, че имам много сигнали от този род, които... Триизмерно пространство, в което съществува всичко. Всичко, да. Това е етера. Там са и нашите мисли, там се движат духовете, там се движат нашите сънища, там се движи и нашата душа на този там сребърен, златен, каквото и да е, конец или някакъв, не знам аз, връзка, нишка, нещо. Докато сънува или когато е в такива междинни състояния. И това са се за мен много мистични неща, които трудно бих разбрала, но напълно съм удовлетворена от това, че съм ги прочела и знам, че съществува. А са стигнали до това заключение, че съществува етер? Ами не е било необходимо никой да стига до тези заключения, тъй като това е описано в Шастра. Понеже Бога си дава цялата информация за ползване на Вселената, когато живото същество, нали, попадне в нея, да има опътване как да ползва. Като наръчника за пераната. Да. Ръководство на потребителя. Да, това ще ях да кажа. Да знаеш, че ако си хвърлиш сушара във водата, докато си във ваната, нали, ще стане нещо страшно. По-хубава прическа да получи. Да, много хубава прическа, която само другите ще може се насладят на нея, не и ти. Така че, нали, ако искаш друга причинно-следствена връзка, да знаеш, че може по друг начин да реагираш. И това е описано. И така разбираме и за етера, и за всичко останало. Това е някакво пространство, такова етера, което съдържа всички тези неща. И съвременната наука, знам, че му казва вакуум. Също така е интересно за мен защо вакуум, като в ведическите писания се казва, че няма празни такива пространства. И, нали, то просто въздух няма, не че няма нещо друго. Ми да, но ако това имат предвид,
ако това имат преди, че няма въздух, окей. Okay. Но има всичко иначе, навсякъде. Mm-hmm. Няма липси в този материален свят, където и да е. Въздуха, водата и земята представляват газообразно течно и твърдо състояние на материята, нали, което сме учили в училище. Хубавото е, че понякога се припокриват тези неща и човек не е чак толкова объркан. Нали, някои работи все пак се изясняват междувременно. Огънят представя всички светещи обекти. Електричество, там, електромагнитен спектър или каквото друго може да свети. Предполагам, светещите гъби в гората също. И други неща от този род. Аз тук имам едно въпрос, че малко няма по скоба. Понеже в Бхагавад Гита също нали, като я чета и прочитам как Кришна говори за електричество. Как се случва това нещо? Съвсем идиотски въпрос. Преди 5000 години. Така. Значи, това, което е важно да разберем за преди... Има предвид в превода. Да. За преди 5000 и за преди повече хиляди, много повече хиляди, милиони години, да. Трябва да знаем, че нашата съвременна наука нищо не е сътворила ново. Това, че не сме намерили някои неща като артефакти от други епохи, не означава, че те не са съществували. Много от тези материали не издържат на времето също, така че няма как да докажем, че са съществували, защото компютрите, които са имали хората някога, защото има и такива цикли, които диша, издиша и всичко се създава, после изчезва и така. Така че имали сме всички неща винаги. Затова казвам, че вселените, те се появяват напълно цялостни, завършени, с всичко готови, тръгват и работят мигновено. Всички живи същества са там, продължават си кармата, докъдето, нали, са си я изкарали, сега си продължават нататък и всичко светва. Това е както, нали сте видели, като спре тока, всичко спира. И го чуваш го този звук, нали, от всички неща, които са спрели, всички стендбай устройства и всички неща, едновременно казва штрак и ясно е, че няма ток. И след малко, като дойде, всичко се оживява. Всички работи почват да работят, да почукват, да подсвиркват леко, да врят, да... Ето това е. Просто когато тръгне, то тръгва. Цялата вселена работи. И не е така, че някой сега ни измисля електричество или топла вода. Това са... Сега да не искам да обидя никой да кажа, че са глупости, не са, защото аз ги ползвам също тези неща и това не са глупости. Не, аз обичам да има топла вода и така нататък. Много е хубаво. Направо е супер. Даже това си говорихме с ни приятели, че много обичам България. Само и единствено един месец след като си дойда от Индия. Няма друго време, в което да обичам толкова много. И главно обичам движението по улиците. Това е всъщност, което най-много обичам, когато си дойда. И умилявам се, просто изпадам в... И аз не знам какво дължи на пълен екстаз, да видя как някой ми спира на пешеходната пътека. Даже не има някой, който дори ми показва, че мога да мина. Това е невероятно. Аз... Виж са, дай да отидем до година. Ще видиш как е. Трудно се обяснява предварително. Мога да опитам, но винаги ще бъде супер бледо и бегло. Така е. Да. Защо говорим за Индия? За електричество. Говорихме. Да. Така че в Индия, като няма топла вода, например, е лошо. Хубаво е да има. И да, имали сме си всичко винаги. И компютри, всеки други неща. Не е някой, кой знае каква чудесия всичко. Както се казва, нищо ново под слънцето. Не е да не сме го чували и е факт. И не бива човек да се заблуждава. Ако беше толкова лесно нещо да се направи повече, от което Бога е направил, всички щяхме да правим едни чудеса нон-стоп, ама не става. И това е, че всичко, което може да измисли и живото същество, вече Бога го измислил. То съществува, ако не тук, то в съседната вселена. Еди, кой си откри закона за гравитацията? Гравитацията, нали, тя си е била през цялото време. В смисъл от това, че някой открил и че, нали, като цяло човечество е било в невежество, не предполага, нали, че тогава не е имало гравитация, нали, или преди това. Да се надяваме ли, че нещо ти е
Всичко е точно. Обяснено. Да. Супер. Както се казва, не стреляйте по пианиста, той толкова може. Така. Въздухът съществува в инна форма в тялото и спомага за неговото правилно функциониране. Освен този въздух, нали, който съществува навсякъде, също и в тялото съществува. Това е просто една така отметка, бележка. Даже има 5 вида въздух в това тяло, които се грижат за всякакви неща да се случат вътре. Ако има и най-малко смущение, това е така наречената вата, в тялото тази енергия и субстанция. И ако най-малко, нали, мръдване има в някаква посока, тялото се поврежда. По-бързо или по-бавно, повече или по-малко, но се поврежда. И трябва да му се възвърне отново баланса, защото иначе ще стане много страшно и накрая тялото ще стане негодно за обитаване от душата. Така че това с 5 вида въздух всъщност е сериозна работа. Въпреки, че само един въздух е много важен. А пък фината форма на огъня в тялото или този джатарагни, така наречен, той пък прави възможно храносмиването. Защото представете си, аз като бях малка и това ми беше много интересно, свикам, как може да сложиш цяла бисквита в тоя корем и кой вътре, какво и прави, че тя да се смели? Беше ми супер интересно. И, защото ти като я дъвчеш, нали, особено аз в случая, никога не дъвчеш много внимателно. Ти я схрупчваш я на три и я гълташ почти цяла. И аз викам, Боже, какво става с тази бисквита? Все пак. Това е все едно с ръка да я мачкаш, примерно, и какво. Беше ми много интересно. Супер. Всички неща, които ми бяха интересни, постепенно разбрах за тях много. Бог е много милостив, всъщност. И естествено има такова взаимодействие на грубите елементи и на сетивните обекти, без което няма как да се осъществи цялото това нещо. И това е важно да се отбележи, че в етера се съдържа само звук. Невероятен факт. Във въздуха се съдържа звук и допир. Можеш да провериш нещата. В огъня се съдържа звук, допир и форма. Много. Всъщност, като се замисли човек, логично. Във водата се съдържа звук, допир, форма и вкус. А в земята се съдържа всичко. Звук, допир, форма, вкус и мирис. На практика земята е единствената, която има мирис. И аз напълно изгубих всякаква връзка с земята, защото нямам никакво понятие. И защо не мога да разбера нищо на какво мириш. И всъщност ние закъсняваме ли вече? Не, но още малко. Добре. Айде да не се впускаме в едни. Да. Само етера, въздуха, след това беше водата. Не разбра. Нещо. Да. Искаш да си ги запишеш кое за кое. Да. Аз си пиша. Този пример за колесницата, сигурно си го спомняте. Да. За живото същество, дете в колесницата на тялото, как ти юзди с този ум, интелигентността е този кучаш. И ума, нали, всъщност, ако не го държи интелигентността, тези коне, които са напълно побеснели сетивата, които искат непрекъсто да се свържат с обектите, всъщност и от нас е тая колесница, накъде ли не. Тя може в пропаста да падне в най-лични места, защото видяли сме, ако ние искаме нещо, какво правим? Ще минем през огън и вода и през главите на всички. Невероятно. Много жалко също, но факт. Така че този пример с колесницата тук е много подходящ, защото сетивата през цялото време доста са те безмилостни. И въпреки, че си ги удовлетворявал толкова дълго време, те продължават да искат и нямат насищане. Това е както ако човек има от онези охапвания от комар най-страшни, които получаваш едно нещо като плоча, супер твърдо, и ужасно сърбящо и болящо. И ти нито можеш да спреш да го чешеш по никакъв такъв разумен начин. И то вече те боли жестоко и почва да се разкървавява. И горе-долу е такова взаимоотношението на живото същество с неговите сетива. През цялото време сме в едно такова състояние, в което
най-вече е вкусно преди да си го пробвал. Тогава най-много го искаш и супер ти изглежда. И вече като го пробваш, колко можеш да изядеш сладолет, например? Една чаша, окей, две чаши, три чаши, добре, едно кило. И край, има идва един момент, който не можеш повече. Обаче сетивото иска още. И трябва да вземеш още. И какво да направим? Това вече в един момент е страшно. Трябва да има някаква възможност човек да спре. Те правят експеримент с мишките. Доста такъв брутален експеримент, където им се връзва към нервната система, съответно за възбуда на определено сетиво, и когато мишката отиде натисне при надарено бутонче, това нещо се активира и до такава степен, нали, мишката натиска през цялото време, че в някакъв момент просто буквално се изпържва мозъка, не издържа нервната система, просто защото е толкова очевидно силно наслаждението и да, така. Това е, което се случва с хората и мишките. Факт. няма разлика. Абсолютно. Това е. Колкото по-рано човек разбере, толкова по-добре. Да. Така е. Материалният свят не е място за забавление. Винаги съществува възможността нещо да си изпържиш. Мозъка, ръцете, разни неща. Всички части по най-различни начини. Дебне от всякъде. Някои казват спасение, добре, от една страна, да. Но и други работи дебнат. Даже нали, илюзията е толкова силна, че не знам дали сте го чували този пример за Индра, когато дошъл да живее малко в материалния свят във формата на свиня. Така се случило. Леко сгазил лука, така да кажа, ми се наложило малко да бъде отрезвен и дошъл тук да си живее като свиня, има си своя съпруга и тя свиня също като него, имали си деца и те също така свине. И много хубаво си живели. И по едно време дошъл брама и му казал, давай, прибери се, че става страшно, по боговете ще изгубят от демоните голяма битка, пък нали, Индра е предводител, смисъл няма така да ми чезне в свинските си забавления, просто всичко край. Индра му каза, ма как ще остава жената и децата, какво говориш ти? И нали, ужас просто. Живото същество, горкото винаги се мъчи. Щом Индра се мъчи, представете си. И да, Брама се наложило да му покаже истината. Трябва много бързо шефа да заколи съпругата, защото трябва да се яде, нали? Някои хора едат уши, крака, носове. Въпрос на вкус. И Индра рязко толкова се притеснил това жена му как била изядена. Нарязана, нали, първо. Че е дошъл на себе си и се сетил за всичко станало. И искам да кажа, че живото същество явно не учи с добро никога. За съжаление учи само по ня начин. Много страшно, но да. Какво добре. Това е положението. Както се казва, не може да се избегнат някои неща. И на всеки може да се случи. Това трябва да се внимава. Сега е момента да кажете нещо вие и мисля, че трябва да сме приключили вече. Така като гледам. И 32. Мисля, че се вместихме. О, време. Имам две картинки. Чакай да видим дали това може да се осъществи. Сега е момента да кажете нещо, да питате нещо и каквото там. Аз мога да изразя едно мнение. Супер много ще се радвам да изразя. Ами, нещо от сорта на това, че бидейки така, не е лесно да пребиваваме в материалния свят, защото сме в Кали Юга и знаем всички как, нали, не сме съвършени човешки същества и сме изправени пред много така животински начин на живот,
които съответно ни дават едни такива последици. Затова смятам, че едно от ветическите писания древни, които много биха ни помогнали, е Аюрведа, защото всъщност тя дава точните формули как може да помогнем на телата си и начина по който се държим с тях в материалния свят, за да ни служат повече време. И то не за друго, а за да имаме повече време да осъзнаем всъщност каква е идеята на творението и какво правим ние тук. Да познаем Бога, да живеем съобразно това познание. Така че е хубаво да ползваме тези древни писания и формули, които са абсолютно инструкции как да помагаме на телата си да съществуват по-дълго в материалното творение. Факт. Абсолютно съм съгласна. Това правя през целия си живот. Обаче, много важно е да се даде на живото същество първо духовната наука, в смисъл всички ведически писания, или тези основни и подведи, те са за това да бъдат използвани именно по този начин, да помогнат на живото същество по-лесно да се справи в материята, за да може правилно да прекоси това, този океан на материалната обословеност и да се върне в духовния свят, където истински принадлежи. Това е факт. Но трябва първо да му се даде винаги духовното знание, максимално така концентрирано, защото не знаеш на кой колко му става и нямаш представа дали аюрведа, която е процес, ще стигне изобщо да му оправи положението. И окей, като знае вече духовната наука, почнал да мантрува, със сигурност е почнал да чете философията и идва на Бхакти Правеш курса, веднага му даме аюрведа, няма никакъв проблем, стига да иска. Всичко ще му дадем от околята. Никакъв проблем. Как може да направим нещо за картините? Трябва преходник. Може просто да го обърнеш. Добре, виж колко просто. То не е. Защото аз не съм много на себе си. Така. Да видите красивия маха вишно, как издишва тези пселени, които сами по себе си също са много красиви. Тази ми е една от любимите картинки. Само чекална. Нали? Да? Само че как така са... В смисъл, бъркам се от втория образ. Смисъл? Горе, горе. Високо. Втори образ? Да. Не се бъркай. Не, дай ми информация. Разбира се, че ще ти да. Чекмеджето е празно там. Това е Кришна, който така стои в духовния свят. Понеже имаме материален, имаме и духовен. И винаги е добре да се, докато обясняваме материалния, да се казва и по нещо за духовния. Не може да говорим. Не може да говорим едновременно за всичко, но за съжаление не сме. Бога, ние сме обикновени. В случая аз съм обикновено живо същество. И да, това е Кришна в духовния свят. И аз така си мисля. Да. Да, моля. Чакай, не се справя. За следващото. Много не се справям аз, но ето така ще ви покажа другата картинка, която е Гарбхуда Каша и Вишну, от чието пъп израства този лотос в чат, на който се ражда Брама. Това е Лакшми, която масажира лотосовите нозе на Бога и не участва в раждането. Това винаги много ми е харесвало. Просто ме въодушевява. Някой друг да ражда. Да има друг начин. Това е просто прекрасно. Според мен. Не му обожавам нищо. Просто смятам, че добре е да има варианти. Така че да може всички да си изберат това, което им допада. Може би трябва да ги качим после. Ще ви... Може, да. Може се качат. Когато има въпроси, ще сложим въпросите и тези красиви картинки. Колко ръце има? Зависи. Може да има много ръце. В случай има 4. 4, другата. Да. Отзад е. Но имаме варианти. Ето тук се вижда перфектно. Не знам дали се вижда навсякъде от всички. Ще сложим в групата и там ще може да видите. Много красива картинка. Може ли да се каже, че сме по-наясно с творението вече? Има ли шанс? Ако ми изпиташ, ще разберем.
Доколко 4% го забравят. Да, да. Добре, сте, ако имате 4. Аз имам 3 според мене. Вкъщи забравям всичко. Трябва да си пиша. Ако видите колко бележки имам вкъщи. Боже, боже. И аз си пиша. Да. Ние образно казано 4, не може и под един да сме. Няма това предвид. Само казвам, че не е лесно. Не да се надявам. Супер. Ами добре, ще напишем въпроси. Следете в групата. Ще сложим красивите картинки. И, има ли някаква схема за това, което каза ти? То се чува. Нека си да си го представим като как се разгръща. Т.е. Нали, творението от едно в друго, как се създават нещата? Или те всичките изведнъж се създават? Ами... Т.е. примерно сетивата не произлизат ли от нещо? Или те също... Когато Бога иска да вижда, понеже е много тъмно, затова трябва да има светлина. Трябва да има огън. И затова едновременно всъщност се създават всички условия и накрая да може да се появи самото око. Но това е такъв процес, мигновен, който за нас е необозрим. Да, да, да. Защото той когато иска, го прави. Не е така, че му трябва време. Не ходи на училище. Да. 11 години, за да направи око. Едно око. Така, така. Да. Така, че има последователност, както и, нали, в духовния свят също има последователност някаква на събитията, обаче няма минало и бъдеще. И така, че за нас до един момент нещо е ясно, в следващия момент вече не. Да, не е ясно, да. Така, че и тука, как твори Бога, много е добре да разберем, но всъщност това го знае само Той. Защото никой друг не твори като Него. Може да ни се иска много, но... Окей, има мистични същества, разни йоги, които владеят разни работи, могат да пратите планети, работи, неща. Но временни такива. Нямат целият пъзъл, не им е пред очите през цялото време. Аз имам един, изникна друг въпрос, малко странен, може би, още не съм го игнорирал много добре в главата си. Когато, в смисъл, така е направено творението, че през цялото време то да се самосътворява, прямо както ние можем да се възпроизвеждаме и така нататък. Това как е загатното, т.е. какво се описва за правото ние да създаваме? Подобни. Нали всички живи същества продължават да творят по някакъв начин. В смисъл това, нали? Някакси описано и обяснено. Да, няма неща, кои да не са описани и обяснени. Разбира се, ние притежаваме в много малка степен, разбира се, тези качества на Бога. И затова по качество сме еднакви, но по количество няма сравнение. Да. И ние можем малко да творим. И малка независимост също можем да имаме. Ясно, да. Малко нещо можем, но съвсем малко. И вече ако искаш повече, нали, хората полагат много сериозни усилия и си мислят, че ще постигнат някои съвършенства и ще стане чудо. Голяма работа, както се казва. Както някога, аз като, нали, много давах зор да рисувам и вече това е толкова прекрасно нещо. И майка ми спря да ми дава пари по едно време, за да ходя на курсове. И аз тогава не ядях, за да си събирам парите и да си плащам курсовете. Тя като разбра, защото моя учител я извика и каза да не се държи чак толкова жестоко с мене. И тя тогава ме извика на разговор и каза: добре, аз ще дам пари, окей, ама защо? И аз казвам: защото искам да рисувам, мисля, да не носи какво. И тя казва: добре, и какво ще нарисуваш всъщност? Какво толкова ще направиш? Където Леонардо вече се е родил, нарисувал, Микеланджело направил неща. Ти какво точно мислиш да направиш? И аз като се замислих, реших, че права. Сериозно? Да. И понеже... така де. Реших, че може би човек трябва да наблегне повече на други неща и... Скоро след това ми попадна Багав Гита. Така че има... Аз съм и благодарна, защото така мисля, че това ще доста да ме отвлече в страни. Да минеш по по-зоби корен път.
малко, да. Така че човек може да прави някои неща, но зависи защо само. Доколкото съм разбирала аз от ведическите писания, можем да се възползваме от всички неща, които биха ни помогнали да се доближим по-близо до Бога. Ако ще ни помогнат, окей. Ако напротив ще ни отдалечат, тогава по-скоро не. И човек трябва да прави все пак някаква практичност в даден момент. Дори не през цялото време. Има хора, не сме много практични. Но да, поне за сублимни така важни неща. Супер, много ви благодаря. И ние. Ни благодарим.